Слънчева ръка някой протяга, гали ми нежно на трева полага. Слънчева целувка ме пали, изгаря, чувства дълбоки в мен ражда, прегаря. До Бог, страсти, купнежи и ми дарява с идеи свежи. Слънчева любов с тебе правим, грижи, тревоги ние ще забравим. Цветята, тревата, полята, гората, звездите, луната, мъжът и жената в нас провокират. Уморени с нас, щастливо заспиват.